Здравейте всички и добре дошли в нови епизод на Нека играем The Forest. Това трябва да е епизод 16? Чакай, какво? Чакай. Тук преди имаше дърво, какво? Той все още го има. Защото не мога да мина през него. О-о. Не мога да мина през него. Ама, какво? Къде ми е дървото? Кой ми е играл от сейва ми от всякакъв дърво? Кво? Имам видео доказателства, че не съм усичал това дърво. Кой ми се дървото бе? Също така чата вече е там горе, да не пречи на... Ето текст там. Ааа, защо? Да почвам да плача от сега още ли? Чакайте малко. О май гад, не ме излагахте всичките ми дънери. Поне 5-6 дънери отидаха на вятъра, някой миналия път каза: Готик, вземи се дънерите от водата, ще изчезнат. Аз казах: не, изчезнат, другия път ще ги има и всяко няма ги. Аз имам една идея. Някой каза, че това е хубаво да се запуши. Кво, по дяволите? Чай, кво? Как работи? Това е порта ли, кво? Друга идея. Пани. Този капан, кой изисква? Всички дървета. Не мога ли построя такъв капан да ги блокирам с него? Е така. А? Ти взел дърво. Ще на дървото кликнал, за да не умреш. Ще го направи ли така? А да, аз тук бях оставил нови фиджи, чайте го запаля. Абе някой ми каза, че мога да апгрейдвам брадвите и тази съм ми сложил 6 зъба. Мога ли да сложа и пера? 6 зъба и едно перо. Колко зъби? О. Това е между другото любимата брада, но ако изглежда. Модерн акси се казва. Това е тази бъгнатата невидима брадва. Опс. Майче, като ги слагам по повече, че не забъгваха. Те са му още пера. Този път на брадвата е подпали, после пали карибалите. Да, аз това го пробвах. Капана е наобратно. Има ли значение? Какво има? 7 пера и... Не, 6 пера и 17 зъбърс това. Какво това значи? Трябва да се тича по-силно, не? Какво направя? Обратно трябва да е портата. Аз между другото мислех, че е капан, който ги отбива допреди няколко серии. Някой ми каза, че това всъщност не е капан. Ето какво ще направим. А, не мога да го махна. О, да, това... Добре, то има ли значение, че е наобратно? Те няма да могат да минат през него най-вероятно, така ли не че? Има ли значение, че е наобратно? Май не. Пък и майн това, ако не бачка ще сложим още едно. Ела на аск. Increase damage. Increase speed. Да, ма какво значи increase speed? Каза съм чувствам, че това оръжие е същото като преди. Не усещам да е по-здраво. Може би просто се въобразявам. Как може да нямам камъни и клечки? Ах, това няколко пъти се опитвам да го отсека вече. Поне 10. Колко трябва да сложа пера и зъби на някое оръжие, че да усещам. Тая игра само дърва ли сечеш? Не, човек, има и кумшии, които правят и такива неща с тяхните кумшии. Аз правя такива неща с моите кумшии. Така че това е много хубава игра. Ако мразите да имате кумшии. Остана с хакера вчера, нямам никаква шибана идея.
От Hitbox ми казаха, че не са откраднали нищо. От... Освен 1300 акаунта, обаче имайте преди, че не сме от тях, поне аз проверих. Айо, къде е? Не ми се занимава просто в момента с това пича, затова клякам. Айде, оправиха стелта! Оправиха стелта! В миналата серия се чудих как така успявам да се стелтна. В момента ако клекнете и застанете така в храст, не във виждат. Смисъл, мога да във видят ако се доближат, ама... Да. Не може да се скриете така, даже ако подгонят може да избягате и да се скриете храст. Чет, не може да ме хвачи клечки. О, той яде някакъв труп. А, също така има инстакил атаки. Чайте да ги пробваме. По-май ма видя между другото. Ордит. Да, видя ли? Как ма видя, бе? А не, то май ма видя. Чакай, какво? Може би не. О! А! Вкарахме го! Парализа! О май гад, убивате ги с един удар в гърба! Какво се чуе, падре? О! О! О, шит! Това не го обмислих. Не обмислих огъня. Скача. Те вече имат апгрейд да режа леко. О, ще това накрая ще ме убил. Ева това съдън към. Не. О, още ли ма там? Абе, че... What the fuck? О, зъпки. Жабки! What the fuck? Това не е клечка. Чак, какво? Holy... Holy shit! О? Не, бе, не му убивай, бе. Ааа, тази бъгната игра иска да му уби. Това, бе. Fuck is this? О! Бе, замахваш така. Обаче също времено замахваш и цяло е... Е, това, добре. Даже не пише как се казва това оръжие. Значи ми пука, да? Шет, още ли, бе? Окей, доки, продължаваме. Ми, надявам се, че няма мога да прелазат под това. Оставям така, пък даже мога да си го отварям. Не мога всъщност. Защото активира самичко. Еми, добре, повече да влезем в тази пещера, май никога, съжалявам. Плана ми не проработи, май. Да, малко съм горен, чай да отим да хапнем нещо. Нещо горещо! Чек, какво? Чек, колко храна мога да сложа? Аз нямам много храна. Я фиши. Я фиши. О, фак, не пува, бе. Къде тази глава от старкара е тука, бе? Откъде изваш, бе, глава? I'm the fish master. И някаква ръка вътре пува. Това да не храня пираните. Ох, това е много дълбоко, това езерце. Да лови риба май в него. Това е да го запалиш. Това е на карибал. Това е добре идея между другото. Абе, тези риби... Сериозно ли се ред в... Центъра само. Кайлео шит! Кайлео шит! И той скача! Шит. О?
Може да скачате във водата и да бъгвате хопето. Ако водата е прекалено дълбока. Перфектно. Мога ли да суша риба? Не. Или? Мога бе. Да, мога да суша риба. О, даже няколко риби. Аз не разбрах кой ми открадна дървото. Не, не мога да го запаля. Аз гажа като много малко оръжие между другото. О, гъпки. Май не е хубаво да ги ама. Като направя бомба да крафна бомбата с главата на, на канибала. Така ли е? Аз имам ли чипове? Батери. Имам черепи. Те черепи за какво се използват? Плата е малко по... модерна. Аз забравям, че имам молотовки. Абе, вие съзнаете ли, че имаме голям недостиг на... не зайци. Ами на гущери. Аз продължавам да се... или всъщност да не се... не, това се дърво няма го сика, това е избраното дърво, ще го оставим тука. Мога да се направя къща после, която да виждам... звънка, ще видим. Обаче става тъмно, което има кефи, но ако трябва да съм честен... това ми вечер. Аз може да спа всъщност, така стане по-добре. Кой това да го държиш? Нямам никой идея, взех го от... един... анибал. Бяха клечки, верно. А, някой търчи там на плажа. Далечината. И отива... о, да не се отдави, бе. Извинете, пичове, ме прибяга в морето. Та тя ще ги отворя, защото те се респамват. Не мога да взимам алкохола, ама мога да взимам хранител. Така че най-вероятно ще взема. С идеята за сода, за хел. Трябва да направя скин в играта, дето променя содата на хел. Как така се апгрейдваш оръжията? Нямам никаква идея, като използвам смола и зъби и пера и ми пише, че, пише, че се апгрейдват оръжията. Как, как работи това апгрейдване? Нямам никаква шибана идея. Трябва да съм честен. Не, защо? Няма... хубаво в тия съндъци. Тук между другото има още една... тук има един канибал. Груп на канибал. И тук има още една брадва. Която мисля, че е грешка да я взимам. От май ще ми бъги апгрейдите, така че няма да рискувам. Тук има някаква ръка, де се тръгва. You can't carry any more booze, but I want snacks. А, тук има платка, която ще е хубава най-вероятно. Booze, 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 мед. Не мога да взема аптечки повече. Лодката свети. Може би е направена да свети, за да се вижда по-лесно. В това, в мрака. То, какво му стана с ръката, бе? Момчета и момичета, получаваме гърчове. Ръката ни нещо не е както трябва. Към канибали. Той не спира обаче. Почна да щака брадвата, докато блокирам. С пръста си. Как не се поряза, бе? Как не се порязваш? Стига бара острието на брадвата. Достатъчно остра. Проверил съм вече. Я. Ети какво става тайната, тайната тук. Идвате и палите то с огън. Запалете. Това дърво все още го брои, че е тука. Не мога да мина. Не се бавам.
Абе, му ще спа. Чай да спроме спа. Обявят зайци и гущери до базата, защото ще спрат да се спамват. Сериозно ли, аз преди избих хиляди, бе? А фак, той не. Какво видя се? Може би заради шибаната ми запалка. Запали си брадвата. Ааа, фак. Той ми влезна в газибото. The fuck, пиле? Оп. Пиле, махай ми се от тука. О, фак, грешна бухалка. А, не, слушай се. Точно сме. I'm barbarian! Wow, това... Това е... Това е... Опнато. To say the least. Топич, само го погледнах и умря. Това газибо, защо е такова бъгнато? Не мога влезна вътре в него да махна тоя труп. Че то още някой, сериозно. What това бе? What the fuck? Кво? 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 What the fuck игра? Ти кога гледаш, бе? А така ще избягаш, защото си насран? Също така, случайно, един въпрос към YouTube. Камерата ми случайно да изглежда по-добре от преди. Hey, I went to sleep. Прави повече ревюта на разни неща. Нямам повече неща, разбирате ли? Следващото ревю ще е на телефон. Ей, тази буца. Имам чувство, че днескашните настройки на камерата ми оправиха малко, да не бъгва толкова много. Смятам, че камерата изглежда по-добре от преди. Съм 100% сигурен. Как се струва? Йоп. Малко окото ми е прозрачно. Е, сериозно ли все още има някой тук около мен, който ме търси? А, аз сега съзнах между другото, че вече книгата има лампичка отгоре, вижте. Преди някакво паче нямаше и в тъмното не можеше да четете. Газибо. Те повечето от нещата май са планирани. Мал кабин. What the fuck? Мисля, че имаше още някаква постройка, която... Кое, след тази музика значи, че са около мене, ама къде са? Е, това там човек ли? О, да, всъщност това е човек. О, фак, това не трябваше да го правя. Йот! И уцелих. Вижте, мадам, моля ви, нека поговорим за това. Какво? Добре, почти успя. Кво? Не, няма да ми цапаш водата, ей. Ела тука, бе. Това се е моят труп, бе. Аз ще го ям после. Уау! Дат брадва, бро. Дат брадва. Чай, тоя пич трябва да го разкарам от тук, защото ще привиква още. Так, не мога ударя. Газибо, моля те. Моля се на боговете на газибото да му остават. Газибо, плиз. Кво подявалите? Оп. А, сващам какво е газибото. Газибото е нещо, в което може да се скриете и така. Ми, бъгнахме играта ни от не много време. Аз съм щастлив. Ако случайно някой ме подгони, може би ще се скрие тук вътре, така и ще летя. Ще наливам отгоре.
Да, това газибо ми изглежда напълно нормално. Фак, чума. Оу, червените храсти май просто се губили горели у ние. Аз затова съм се шибнал така завършто тях. Когато се чуя звука на песента, гран, това значи, че ти е видяла песента, значи, че са наоколо. Да, аз така смятам. От няколко пъти тръгваше музиката, нали? От фъркат. Аз съм малко помазан, чаяте са топна в кличката. Чаяте са поискъпи малко. ЦОП! Виж ръката. А, коя ръка? Та дете се тръгваше ли? Аз не съм очуден вече. Пусни си веган мода и довърши базата. И смятам, че хората в YouTube ще ме забавно, всички ще се оплакват. Не съм стримал на Shadow of Mordor. За теб се вижда малко зелено. Възможно е всъщност, ама не мога да го оправя. За тези пари толкова. От тъфа те едни на друг ли се изяждат? Да, те са канибали. Там нещо са подпали, някакъв заек ли, какво мина. Еми, знаете какво ще направим? Един лок холдър, точно е и тука, отдолу под къщата ми. Цуп. А, чакайте, тука някъде... Нямах ли стик холдър? Ten sticks collected. О, вече пише колко клечки мога да имам. Максималният брой. Някой ме е послушал, някой ме е прочел имейла. Йей, щастлив съм. Аз бях партил имейл за това за клечки, защото супер много мъдразни се. В крайна сметка са направили така, че ти показва колко клечки общо имаш. Обаче... Кво подява ли тебе къща? Einstein dry! О! Паднем от високо, умрем, ще съм много ядосан. Проби си да комбинираш онази глава, дед. What? Това е добра идея. Чек, те не може да се комбинира даже. Чайте сега малко, колко зъба има? 18. Ако направя 1-2 зъба и такова. 19. Значи трябва зъбите да слагат един по един, че се бъгват. Али всъщност не, не ги слага всичките просто. Яп, така става по-бързо. Оу. Може би не. Всъщност. Много зъби. 4-5-6-7. А да, става така. Ей, тук има зъби. Помпи за клас. Още може. Седмисе два зъба. Ми вече ако не убивам хора с един удар, не знам вече. Какво значи това? Чай се, къде е тоа? Биле. Ай, ставай, бе! Биле. Чего е, биле? What the fuck, защо не мога убия? От кога? Абе, тос? Абе. Паши. Че ще са прибия. Абе, имам чувството, че тази брат не е достатъчно. Или просто аз нещо не разбирам. Виж ръката при теб къде, че се криеш. Кво? Кво горе да бе? Е? Или тука? Не разбрах. А в газибото ли ръката е? Брат е стрейд в Steam. Не може да ми спатиш трейд. Те, за коя ръка става дума, чат? Като ми кажеш, виж зад тебе има притесняваш. Аз съм мръднал бая. Тая ръка ли? Так, рак. Пък.
Е, нових дом. Аз съм щастлив, че живея тук. Здравей, господин, я ти, какво става? А те къде отиват? Кой точно къде отива? Аз... Трябва да се задавате целите въпроси. Коя е серия? Мисля, че 16. А то с храст, това Исус е говорил с този храст, защото този храст не спира да гори. И го притеснява много. Ама това е хубаво, ре. Това е хубаво, защото това значи, че... Е, стига, ре, пак ли? О, фак, той сега са бутни в мене, бе. То направо ма видя. Добър ден, господа, как сте днес? Аааа! Паника! Газибо, сейви ме. Как съм ковъртен, бъд, бе? Е, какво? А, не върмайнт. Don't they make me use this? Я! Давай назад! Я! Фак! Како ли... О, ес, той е тъп. Добре. Ей, ей, това си едно на луната ги фърдам, бе. Ес! Вие се чуете защо готика използва толкова много молотовки, защото готика не му пука. Е, какво подявали ти стана? О, трябва да ги махам. Да ги правя един по един, не мога да ги обрезвам както зъбите. Кой вся? Не съм стрелял на Shadow of Mordor. Играл ли си Middle-earth? Да. На девета лига, не знам в коя серия съм. Какъв е тоя там? Тоя се засили от морето, чакли бе, за да ма би. Вау! Тос би лошо. Изчезна. Абе, това е безкрайния тук гръцки огън ли, какво? Свещения храст. Какво? О, той се засилва! Той се засилва! Той идва! Не, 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 ето къде ла. Тука, тука, тука. Пробай този огън да видим дали истински. Явно не е. Като ги бихте им падат зъбите! Аз вредва много бавно. Явно ще апгрейдвам на червената. Вижте, падат зъби! Бъди, ко... О, хел ти мъж бе, брат. Умри. Да, се стана на дропчета. Така, взехме му зъбите. Всичко е наред. О. Типа откъде да е така засилена сега? Вау, таз... О! Днес гледа ли матча Ботев Локо? Не, аз нямам телевизор и не гледам по принцип футбол, съжалявам. Опа. Бе, имам, сложих пера, сега какво? Все още имам чувство, че е толкова бавната... Радва, не съм сигурен защо, ама... Аз бях една много хубава идея, обаче първо трябва да отида да цъка малко дървета. Или всъщност майните на дървета. Кои са по-хубави? Има ли смисъл да правя... Да правя defensive walls? Па. Един прозорец. Ще сложим един прозорец, казах. Та! Ням-ням. Ням.
Направи си лъка, имам чувство, че не прави никакъв демидж, за това никога не го използвам, пък е много бавно се правят стрелите, трябва да ме шибани. Пера постоянно. Днес ще снимаш на педия, нямам никаква идея, може би да, може би не. Левитираш те къща на дърво. Аз даже не разбрах кой изчупи дървото. В смисъл, аз съм почти 100% сигурен, че не съм го щупил. Случайно съм го щупил в миналата серия, моля кажете ми, защото не помня такова нещо. Сериозно. Тук много малко дървета между другото. На предишния ми сейф имаше повече дървета, тук са... What the fuck? А да, тебе добих по-рано, верно. И бай-бай. Дърветата растат ли? Отново или трябва... Спри да сичаш. Убий тия гущери, молят се. Убий другия гущер. Йес, гущери. Армора още се го направи да изглежда по-хубаво, но според мен изглежда още. Това си е моето лично мнение. Казах, че може да снимам на Call of Duty Black Ops, ако... Ако случайно я стримвам, нали? И ми хареса как се е получил... Как се е получила играта. С други думи не съм умирал като куче. Може да я кача в YouTube. Оу, дънери, дънери, дънери. Дънери, дънери, дънери. Има ли PDV? Може би да, може би не. Смисъл всеки ден играя, който мисля да играя. Може да сега да мисля да играя DeForest и да си кажа, много ми се трепи хора. Много ми се трепят хора в PDV, да отива веднага в PDV да цъкам. Ще скъл тъй там, че. Чати да обясним малко положението с тия дървета. От това една стена до това дърво. Това дърво до това дърво. Също до това дърво? Дай това. От това до това. Или не. Слищам, че пак ще оградя някакво мега огромно място. Така че не. Това дърво няма да трябва. Ще да го да правят като задариш. Направи си лък. Пак питам, защо правя лък, като лъка ми се струва като изключително слабо оръжие? Ще има ли Bioshock 2? Най-вероятно не, като врат на... Alien Isolation. Следващите дни. И Shadow of Mordor тогава ще почна да играя пак Bioshock 2. Като врат на Bioshock 2, най-вероятно ще почна някаква друга игра. Това ще не знам коя. Паузите в стрима ми в принцип са на един час по 5 минути, защото иначе с носа сващам и с гърба кръста. Смятам, че на всеки час стрим да си взем по 5 минути почивка е разумно. Ще има ли... Попите, кога ще има пауза. Коя е страшно голяма, бе? Bioshock или Shadow of Mordor? Shadow of Mordor можеше вече да съм е вратнал, ако не се бавих толкова много, ако не умирах толкова много, ако не се... Просто не се бавих толкова много, аз повечето мисли... Много се бавя. И да, затова отнема толкова много серии да въртна Shadow of Mordor. Пак избяга. Хе да го пречукам. Па няма... Там. Няма... О, там... Прозорец от заре. Малко тая къща, което е гадно. God Simulator? Не. В смисъл, това е игра, дето писва след 20-30 минути. Ако трябва да сме честни. Играеш ли Айсък? Нямам никаква идея. Мордор е яка поредица. Много малко хора я гледат в YouTube, така че не знам дали е яка поредица. Deforest я гледат близо 3 пъти повече. Така че не знам. Защо да пускам веган мод и запусвам пещери? Аз запуших едната уш. О, фак, чупихме къщата, бе. What the fuck? Плум. Бихме газебото. Така. What the fuck? Стига се заклеща. А, тук вътре имало дънер! Тихо. Да, си ходи и си вика. Я, брат! Аз съм пълен хейтър. Какъв то капан за зайци. Само не се... Не се объгва и не се обръщай. Искам да тъша мароса много завещо в задника, молят се.
Тя сериозно ли е по-бърза колко от мене? Малко по-бърз съм от нея. Също смека дам така, да? Давам наляво надясно и ускорявам малко. Малко? Swiggy the Swoody, coming for that booty! Защо не мога да я стигна? Камън, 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 камън. Та, няма гъс. Дай кът мене. What the fuck? Първият удар я уби! Първият удар я уби! И тя продължи да ходи мъртва. За да я пръсна с втория удар, значи трябва да е била мъртва. Кое значи, че първият удар я уби, обаче тя не спря да ходи. Защото не знам що. What the fuck? Парата ги вземам от пилята, да. Те по принцип се самоубиват в огъня ми и пускат пара. Това най-често става. Аха! Хванахме изключително, едно от изключително редките водни дървета. Които живеят в... Които живеят в локвичката ми тук. Зомби! Walking Dead! Откъде си взеш Shadow of Mordor? Има я в Steam. Торче се прави с плат и пръчка. Ну да, апгрейдят си. Майче е два. Върна се умори толкова. Не, тия са бели, не искам да гем. Ще ще заседна. На яката пейка. Най-яката пейка, браточки, ви сега си кажете, що готика кажа, че неговата пейка е по-яка, отколкото пейката на другите хора. Защото на готика пейката всъщност е призрак. What the fuck, какво изядах? Както и да е. Е, това е пейка. Тя работи. Сядате и може да гледате пейката и да слагате неща на нея. Много ли пропуснах? Да. Искаш ли да чуеш нещо смешно? Кажи Джонатан. Който дава игри за Dead Island Epidemic да ми пише в урока, аз предлагам. Аз имам Dead Island Epidemic, може да я раздам сега. Моите огради са по-яки. Що е? Възможно ли не отричам, че е възможно. Ох, тос. Ел как излиза. Котка. Аз много обичам котки, ма се нямам. Това ми е скриншота вече. Без скриншота ми, това ми е тъмбнела. Сече е животно. Им чувство, че... Та брат стана малко по-бърза май. Или аз се въобразявам. А? Какво ме стиви? What the fuck убих? Прибе дърво, сприбе? А, убих пиле. Здравей, пиле. Оф, шет, брат му. Още някоя пиле да дойде тук на този камък, а? Какво? Ой. Още някоя пиле. О, и че лидваш, ко? Ой. Вашата кожа. Аз нямам против безплатни пера, бе. Че, това е перфектното място. Фрати един камък. Тя още едно пиле ще дойде, сигурно. Фак, пиле. Аз няма... Това е бая хубава начин за фармене на пера. Ево къде, пак идва. Кво? Ама ми дай пера този път. Още някой да дойде тука на това място точно. Още някой е пиле. Сериозно ли? Пак ще дойдеш, бе. Аз знам, бе. Никой не може да стои на това място, бе. Това се е на луната, смисъл, представете си някакво пиле да го видите. Окей, го идва. Добре, опа, още на първо някъде тук излетя. Страхотно. Страхотно! Абе, това е FGZ, съм го оставил тук, имам чувство, че нищо не прави. А! Някой е оставил цял труп. Не, това са три глави. О, те идват тука!
Те идват тука, като ги сритам би трябвало да се върнат насам май, или какво? Почти съм 100% сигурен, че пак ще застанат там, където ги оставих. Яп! Това е гравитационната дупка. Яп, яп, яп. Сега ще се бъл... някъде тук ще застанат, ето вижте. И ще се го махна това място, като ми трябва чаркове от хора, ще идвам да се взимам. Това е хубаво място. Аре бе, няма ли буз, снакс, някакви по-хубави неща? Намерихме снакс, който не може да вземем. Can't gather any more snacks. Колко снакс имам? Вау, 15? Добре, аз не знаех, че са толкова много. Добре, добре, аз съм виновен. Че, ти колко често се разпалват тия куфари, бе? Дайте малко. Аз не взех пера. Ето какво ви казах. Колко пера? 9. Не, не ремува. Сега братвата няма колко пера? 22. Имам чувство, че няма абсолютно никаква разлика. Няма проблем, Дънер, няма проблем, спокой се. Да, тук се събират, бах тякто. Гравитационна дупка! Абе, този прозорец е много нисък, да не взема да скокнат от другия край. Yes, успях, страхотно. Oh fuck, не мога да имам с повече гущери. Абе, това е тоя храс, още не е огаснал. Да се пробвам ли да го отсека или да го оставя? Не, ще го оставя, това е свещения храс, брат, как ще го... Как ще го отсичам, да не съм лут. После Jesus ще дойде, ще ме спукал бой. Остават нещата. Ще ван го ще разсечем. Какво? Зими ги бе! Яка батка точка джпг. Уп. Не бе, не на такова. Не мога да го сложа тука. То не мога, бе. Изисква точен начин, явно. Това дърво малко отвънка го оставихме, ма. Както и да е. Помпи. Колко зъба? Какво, дали се чея по-бързо? Явам се, че се чея по-бързо. И. И. Оп, напълно същите. Даже там чувство, че се чея по-бързо, гледайте. Явно перата се усещат. Знаеш кой е Никрон? Мисля, че не е. Ама го върти, те бъгнат в сянката. Да знам, и очите ми също. Очите ми са дупки. Ейта найс. Елата тука, дънери, дънери, дънери. Марка си място, където се събират части на канивали. Да, ще го маркна по-късно. Ело, гладнявам. Чай да я хапнем сега нещо. Ето, защо не мога да ям канибали? Ако вие бяхте на негово място, щяхте ли да ядете канибали? Аз ще ям канибали, смисъл... То не. Иска да му издадат, аз ще ги изям. Ох, това е толкова хубаво нещо, което го е измислил. Може да се оставиш храна, време тя да е готова. И пак не може да разгадаем мистерията на откраднатото дърво. Така ли се казва мистерията? Мистерията на откраднатото дърво. В трупове. Те са вириши тука си. Алеш. А мен ми харесва между другото апдейта на Deforest. Последния апдейт много ми хареса, честно да кажа. Освен че ми изтри сейва.
Добави стелт, който е много забавен, както виждате. Инстагип в гърба. Ако сте стелтнати и ударите някой в гърба, го бьете с един удар, което е хубаво. Като кликнете в храснева, виждат апгрейди на оръжията. Играта става по-хубава. На самото начало беше пълен шит, ама сега става малко, съзвърнето става малко, малко по-хубава. Тие дървета, да, верно, че паднах тук. Още едно е тук. Тета стена не знам въобще дали ще пази нещо или какво въобще ще пазим. Ох, трябва да на другия край, бе. Пане! О! О! О, камон! Не, не може съм мене. Може съм мене, жалко. Понеже мога клякам да ги удрам в краката. Голената с брадвата, на то ударат. О, ужас. Под кръченцата. Някой... Казвам не под готик, не дей се остава да нарати по земята готик. Готик, не дей така, ще изчезнат. Аз викам, не, няма изчезнати. В крайна сметка, какво стана, изчезнаха. Със съжалявам ли? Да. Толкова сечене за нищо. Легендата на откраднато дърво. Да, сериозно не помня, аз да съм го отсичал. Може си те да са го изгризали отдолу. Няма се очудя, те ти... Това си психопатите на този остров. Окей, да, окей. Това газибо между другото е ужасно. Газибото не разбирам въобще за какво става. Знам, че е нещо като беседка. Ако не е точно беседка, ама вижте го е. Първото, че ако завали дъжд ще са намокря. Второто е, че като влезнете в него е супер бъгнато. Вижте. В момента ходи да напреде. Като скачате се бъгвате вътре в него, което е... Това какво да кажа. Явно това тук е... Това тук е дърво, на което може да стъпите. И като скокнете, драпате нагоре по него. Заклещате горе в дупката в тавана. Ако мога ли да се заклеща нагоре? Вау! Ако можех да мина през тази дупка. Тирам нагоре, ще да е хубаво. Е, за жалост не може. Както да е. Къде да запалим този огън? Или не, ще си помислим да запалим този огън. Дам да усичам още едно две дървета. Може би е това. Дадат ни пера. Бобри ли? Да, някой бобър да ме нападна. Бобри канибали. Това е ужас. Те ще ми издадат дърветата. Всичко да ме е направено от дървета. Тимба! Палим големия огън. Това се мога разбера какво кара. О, пера. Ех, перо. Покара тая къща да свети така, смисъл този огън отдолу е осветява на цяло ли какво? Сенките в тази игра са много багасани иначе. Кой така? Вау, тази мълния ми харесва как освети всичко. Пуки спуки. О, не, трябваше да оставим и двете. Ще взема един дънер. Завършва една стена. Пак това тук не знам какво да ви кажа, за този прозорец мога да клякам да гледам през него, но... Да скачам да гледам. Ещения храста. Денния ни храст. О? О, да, мога да се намажа с... Пуштер. В момента би трябвало да съм омазан с черно, което значи, че канибалите би трябвало да не ме виждат толкова много. Те големи ми огън угасна. Да, в момента съм омазан с кал, което ме прави по-трудно видим за канибали. Което е хубаво. Хопно. Значи сега ще сейваме и ще спим. Имаш ли си гъджи? Гъжи? Може би. Може би не. Окей, добре, това беше всичко за тази серия. Благодаря, че гледахте ме. Тодика, убиваме неща, ставаме по-здрави батки, започнахме новата крепост, която надявам се, че няма се рестартира през следващия сейф, защото съм много разочарован тази игра. Ще направим и така насам, след това продължа и тук по ръба и най-вероятно ще е някъде тук вратата. То с огън няма да го хващам. Няма да заграждам огъня, манята му на огъня. И да, това е. Клико това пиле, бе. Това е пиле, ти лудо ли си, бе? Сега ще щупя. Ей, пиле! То знае. То знае, че съм заразен. Да, да. Това беше всичко, бъде, че гледахте и не забравяйте да оставите коментар, ако поредицата ви харесва, какво мислите за този клип. И ако видите нещо смешно, да. Оставите коментар, това е много важно. Така че, бай бай YouTube, даже чата ви казва чао.
Ако искате гледате на живо, линка отдолу с екран след 7,5 да казвал съм го 1000 пъти. И да, бай бай, YouTube!